Добър вечер! Утре ще преобладава слънчево време. В следобедните часове ще се развива купесто дъждовна облачност и на отделни места, главно в източните райони, ще има краткотрайни превалявания от дъжд с гръмотевици. Ще е почти тихо и топло. Максималните температури ще са предимно между 22 и 28 градуса. Атмосферното налягане ще е малко по-високо от средното за месеца. Над планините на отделни места ще превали слаб дъжд, ще духа слаб до умерен вятър от север-северозапад. Дневната температура на 1200 метра ще е 17, а на 2000 метра около 10 градуса. По-топло от обичайното ще е в западното и централното Средиземноморие. Студената въздушна маса над Балканите ще се премества и от запад температурите ще започнат да се повишават. Утре над Балканите ще бъде предимно слънчево. След обяд на много места ще се заоблачи, но главно в източните райони ще превали и прегърми. Значителни ще са валежите в по-голямата част на Пиренейския полуостров, във Франция, Югозападна Германия и района на Алпите. След обяд на Централна Европа и югоисточните райони от континента ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност и ще превали на места и ще прегърми. Предимно слънчево ще е над Британските острови. У нас в неделя ще бъде предимно слънчево. Временни увеличения на облачността ще има над източните и планинските райони, където на отделни места ще превали. В началото на следващата седмица температурите ще продължат да се повишават. Ще преобладава слънчево време, след обяд над Западна България ще се заоблачи и на места там ще превали. Във вторник с доумерен вятър ще проникне хладен въздух. Часовете около и след обяд ще се развива мощна купесто дъждовна облачност. На много места ще има краткотрайни валежи, гръмотевични бури и локални градушки. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!